Action International Pictures представя Град без изход. Участват Денис Коул, имаш ли огънче? Грег Къминс, Кристин Лунд, Робърт Стар, Дюрел Нелсън и Елиана Даунс. Мръсни копелета! Музика Брайан Беннет. Оператор Пол Мейбаум. Сценарии Питър Ювал и Майкъл Богърт. Продуцент и режисьор Питър Ювал. Джейни, вечерята е готова, Джейни. Идвам. Що за шум е това? Това е просто кино, за Бога. Джим, този квартал ми харесва. Я се опитай да ощастливиш съседите. Рип, влез в тази сграда и ми купи нещо хубавичко. Клепането мирише добре, нали? Тихо ще събудиш съседите. Я се оправи с този. Какво правите, по дяволите? Сега ще ти дам да разбереш, буклук такъв. Това си е чиста романтика. Какво ще кажеш? Опа! Провери горе. Центъра, сектора Y, е обявен от шефа на полицията Конрад Фелкер за критична зона. Всички в този сектор сега са под полицейски контрол. Това е METV. С вас беше брат Брайт. Посрещнете още един ясен и весел ден. Някакъв идиот от правителството стои отвън и настоява да се види с теб. Да го разкарам ли?
Какво искаш? Какво ли бих искал? Моля? Тази област се евакуира. Изцяло. Но тази фабрика още работи. Нареждане от полицията е да бъдат евакуирани всички, които биха били заплашени от нападение. А сега, ако обичате, подпишете тук. Вижте, няма да подпиша нищо и няма да отивам никъде. Моят баща е построил тази фабрика и аз ще остана тук. Не се притеснявайте, полицията ще се погрижи за всичко. Аз няма да напусна. Приключихме. Да се прибираме в барлогата. Това е Апл Бранд от полицейското управление. Шеф Фелкър, предвиждате ли някакви затруднения при преместването на тези семейства от жилищата им? Не очаквам никакви проблеми с евакуацията. Не мислите ли, че ще има хора, които ще поискат да останат? След тази нощ? Съмнявам се. Автобусите за евакуацията ще чакат след един час на главната порта. Моля да привършите с опаковането на багажа и да изключите машините. Благодарим ви за цялостната ви работа тук. Надяваме се в скоро време да отворим отново. Хей, Бред. Къде по дяволите ще настаняват всичките тези хора? Не знам. Може би в някое огромно градче от бараки на изток от ливарите. А може и да използват старата армейска база. Но това ще си е голяма почивка, нали? Ти не гледаш ли новините? 29 души са умрели с нощи и... Не ми казвай, че такъв е животът в големия град. Джак? Нанси? Аз не искам да напускам, Джак. Аз не напускам. Ами ти? Това, което ще направя, е да ви купя по една бира. Това ще ви помогне да се забравите проблемите. Я, тръгвайте и вие двамата, аз ще събудя брат ми. Ще си направим страхотен купон тук. Да, безбесни кучета и мъртви плъхове. Ще ходим ли тази нощ? Ще чакаме знак. Колко време? Толкова, колкото е необходимо. Кой е с тебе, Нанси? Сама съм Малкълм. Те са приятели. Джак, Бред, това е моят брат Малкълм. Здравей, Малкълм. Мисля, че Джак иска да си стиснете ръцете. О, извини ме, Джак. Аз съм почти сляп. Радвам се, че се запознахме. Слушал съм много за теб. Басирам се, че не всичко. Погледни това. Какво по дяволите е това? Това е един от тези временни лагери за евакуация. Изглежда доста мизерен. Да го огледаме. На всички граждани с сини картони ще им бъдат раздадени одеяла точно в 13 часа. Мария Дюран, дъщеря ви е в главната канцелария. Моля, елате да си я приберете. Супата ще се дава точно в 14 часа. Приятен ден! Да се умитаме от тук.
Покажете ми документите си. За къде сте се запътили, момчета? Отиваме се вкъщи. Никой не се прибира вкъщи. Обръщайте обратно и се обадете на отговорника си по настаняване. Да, сър. Приятен ден. Разкарай го този куче син. Дяволите, това беше Ченге. Успокой топката. Да бе, няма проблем. Просто ще се върнем и ще се извиним. Това вече не е малкият град на баща ти, Джак. Това си е жива бойна зона, мамка му. Това Ченге беше готово да ни очисти. Я гледай това. Белмат, 223 автоматик. 30 куршума в пълнителе. Да, на времето ги използвахме, за да стреляме точно. Но тогава бяхме деца. Това е едно от тях, нали? Let's take them. Not here. Get back in. Да, да ги вземем. Не тук, върни се в колата. Чакай. Nice day for... Хубав ден за разходка. Nice day to die. Хубав ден за умиране. Не точно днес. Ще се върнем отново. Ще ви чакаме. Надяваме се. Колко време ще се върна според теб? Не знам. Може би след часове, може би след дни. А може и да не се върнат. Аз си мисля, че те знаят, че ще сме тук. Тогава не можем да останем. Защо? Ние познаваме сградата отвътре и отвън. Познаваме цялата местност. А и къде да отидем? Не ви знам вас. Но аз за нищо на света не бих живял до края на дните си в някакъв лагер на полицията. И съм дяволски уверен, че не ще предам тази фабрика на някакви си бандити, само защото полицаите не могат да се справят с тях.
Доколкото знам, никой още не им е устоял. И напускат. Чакай малко, Джак. Той е прав. Ако ще умираме, то нека да е осигурявайки си път за измъкване от тук. Не мога да накарам никой да остане. Всичко, което мога да направя, е да ви помоля да останете тук и да защитаваме нещо, в което вярваме. Това място тук ни принадлежи. Извън него ние сме просто част от тълпата. Но ако някой иска да напусне, аз няма да го спирам. Може да ви прозвучи странно, но има ли нещо, което да мога да свърша аз? Трябва да нападаме вече. Чакаме заповед. Стоим и чакаме като някои марионетки. Другите горе тъпчат гущите на наш гръб. Сега е момента да хапнем и ние от баницата. Не. Реших. Ще нападнем сега. А планът? Тогава остани тук. Дзип ще ръководи атаката. Когато дойде заповед. Тогава можеш да се присъединиш към нас. Не стреляйте! Моля ви, не стреляйте! Аз не знаех, че сте тук. Това е лош квартал. Ченгетите ме изхвърлиха от сградата ми. И какво правиш насам? Както ви казах, не ме пуснаха обратно. Полицаите наблъскаха всички в автобусите и аз нямаше къде да отида. Затова започнах да обикалям. Чух това чукане и си казах, че трябва да го проверя. Вижте, всичко, което правя, е да търся място, където да се скрие. Добре. Можеш да останеш с нас, ако искаш. Да остана? Това място е бъкано с бандити. Извинете ме, че ви казвам така, но... Вие, момчета, нямате и най-малък шанс да се измъкнете от този ад. Така че, ако ме извините, аз напускам. Не позволявай на някой идиот да ти гръмне. Благодаря за поканата, с Богом. Какво беше това? Нали знаеш как да ги използваш? Аз живея в центъра, забравил ли си? Нанси, вземи онзи прозорец. Бред ти на този. Аз ще прикривам вратата от тук. Малкъм, поддържай оръжията заредени. О, Боже мой! It's show time! Време е за екшън! Искаш да си играем ли, а? Ah!
Давай! Убийте ги! Лягай! Какво ще правим сега? Ще отвръщаме на огъня! Убийте ги! Искам ги мъртви! Наси! Наси! Хей, момчета! Момчета! Продължавайте стрелбата! От дяволите! Атака! Всички наред ли са? Да, наред сме. Трябват ми още патрони. Убийте ги! Това е лудост. Пол, залегни! Аз ще се върна за вас, куче синове! О, Боже! Аз умирам! Аз умирам! Не още. Куршумът е преминал изцяло. Има кръв. Навсякъде е опръскан с кръв. Чувствам как изнемогвам. Как отпадам. Аз умирам. Ей, благодаря ти за прикритието. Наистина беше много смело. Да. Имаме проблеми в сектор Z. Какви проблеми? Някакъв откачен се е барикадирал във фабриката. Къде? Фабриката на Плант. Стария Марвин Мърфи. Детето му ли управлява фабриката сега? Да. Той не е подписал документите за пренасочване и даже не се е меркал на посочения му адрес в Евък Сити. Това момче трябва да е по-ненормално и от стареца си. Това може да стане опасно. Опасно? Имаме поглед върху цялата околност. 15 трупа се въргалят отвън. Всички са буклуци. Трябва ли да го прибираме? Не, плъховете могат евентуално да атакуват отново. Ние не можем да се включим. Прекалено рисковано е. Той си има шанс. Това беше последната новина от Брукшир. А сега отново на нашата топ история. Група за поддържане на реда имаше няколко въоръжени сблъсъка с бандата на плъховете. За повече подробности се отнасяме в ефир към Опъл Бранд. Аз съм Опъл Бранд, стоя извън фабриката на Мърфи, която се е превърнала в сцена на няколко въоръжени сблъсъка. И възнамерявам да вляза вътре във фабриката.
Някой идва. Еми ти ви. Мисля, че сме на път да станем звезди. Страхотно. Като член на групата за поддържане на реда, аз ви питам, има ли някаква специална задача, която ви накара да вземете закона в собствените си ръце? Ами защото навън е опасно. И така вие се въоръжихте и поехте инициативата да ловувате младите момчета от улиците. Какви млади момчета? Вижте, мадам, ако не спрете. Това означава ли, че ще вземете за заложници екипът на новините? Не, но разберете, те стрелят по нас. Не виждам някой да стреля. Трябваше да си тук преди 2 часа, сладурче. Ти ли си главният, ти ли си водачът? Ако не си, то кой е, как се казваш? Джак Мърфи, не съм водач и това не е група за поддържане на реда. Вижте, мадам, аз наистина не знам какво търсите под дяволите, но това си е частна собственост и ако... Какво ще ме застреляш ли? Искаш да се свалиш превръзките ли? Със сигурност ще ме гръмните с някои от тези оръжия в арсенала. Не мислите ли, че ще е по-добре да се оставите оръжията и да се обадите в лагера за настаняване? Цялата тази област е под разпоредбите на шерифа. Няма вече частна собственост. Мисля си, че вие не възнамерявате на сериозно да останете тук, нали? Ние оставаме. Сет. Записвам. Аз съм Опал Бранд от METV News. Намирам се между няколкото оцелели в последната цитадела на обградените сили за поддържане на реда. Ще ви държим в течение при развитие на историята. Искате материали? Стойте с нас, госпожица Опал Бранд. Всичко е записано. Искаш ли още нещо? Не, материалът е достатъчно. Какво, това ли? Това ли наричаш материал? Просто опаковаш багажа си и напускаш. Стига толкова. Почакай! Куче син! О, Боже мой! Не трябваше да си паркирате колата в такъв опасен квартал. А, може би това са децата, за които говорихте одеве. Това ще съсипе целия ми ден. Е, те сигурно не са знаели, че вие напускате. В края на краища ще останете с нас, докато си довършите материала. Но това е невъзможно. Имам последен срок. Трябва да отразя опит за самоубийство в Исланд до 1 час. Можеш ли да оправиш тази кола? Не знам. Ще опитам. Чудесно. Аз ще съм наоколо, докато я правиш. Боже, това ще ни даде възможност да се опознаем един друг. Защо не започваш да работиш? Нямам цял ден на разположение. Тази кола е музейен експонат. Има дупка на радиатора, дистрибутора е заминал и има захар в резервуара. Иди да се обадиш по телефона. Добре. Само дето телефонът не работи. Линиите не работят от дни. Не работи. Радвам се, че уредихме това. Вижте, за да прекараме една приятна нощ заедно, аз предлагам сега всички да поспим малко. Да отидем в коридора. Бред, покривай прозорците, Скот, покривай вратата. Почакай, ние няма да оставаме. Вие няма да можете да отидете далеч пеша. Плъховете ще ви изядат. Добре, ще останем за една нощ, но не се опитвай да ни причисляваш към твоите революционери. Ако ти трябват войници, търси ги между своите. Виж, аз не е. Млъквай, ти работиш за мен. Ако искате да останете тук, би трябвало да помогнете. Аз не съм пожелала да оставам тук, така че не си прави иллюзията да ни считате част от вас. Тя е права. Добре, тогава спете на улицата. Лично аз смятам това за чудесна идея. Така е много по-добре. Скот, покривай вратата. Останалите отивайте да спите. Предполагам, че това наоколо е твое.
Трябва да махнеш това. Трябва да поддържам даден образ. Няма да можеш да бъдеш добър към никога, ако не можеш да виждаш направо. Не мислех, че моето водачество се оспорва. Никой не го прави. Добре. Колко време още ще висим в тези тунели? Защо? Не ти ли харесва тук? Живата смърт. Калта, която пълзи под разкъпващия се град. Освен това, къде има по-добро място да се скриеш? И тази фабрика загива. Тази атака изтощава хората. Има толкова много места, където може да се отиде. Планът е друг. Плъховете няма да издържат. Трябва. Почти сме успели. Няма път назад. Дай ми дребни. Но аз... Трябва да се обадя по телефона, разбери. Цента, моля, моля, пуснете 30 цента. Благодаря. Моля, побързи да те вземат дяволите. Моля, почакайте. Да, с какво мога да ви помогна? Аз съм Опъл Бранд. Дайте ми Чък Дейвис веднага, спешно е. Ще проверя дали е тук. Моля, почакайте. Няма го. Мога ли да му предам нещо? Ало? Ало? Точно на време. Справях се добре. Какво правиш тук? Опитвах се да осигуря малко помощ. Единственото, което можеш да направиш, е да помогнеш да ни избият. Не си много смел без оръжия, приятел. Ха-ха-ха!
Say good night. Кажи лека нощ. Надявам се, че са добре. Млъквай, сядай долу. Добре ли се поразходихте? Само се поиграхме малко с съседите. Добре ли си? Чухме изстрели, помислих си, че може би... Спри да мислиш, няма какво друго да правите. Аз си лягам. Госпожице Бранд. Благодаря ви. Аз просто не искам да съм ти задължена, това е. Тази жена може да те замръзи с държането си. Тя е оплашена. Тя току-що трябваше да убие човек. Не я обвинявам, че не е много адекватна. Това, което се случва, не е леко за никого. Понякога аз... Легни да поспиш малко. Не ми се спи. Тя е една интересна жена. Кажи това на Нанси. Какво искаш да кажеш? Забрави. Имам предвид, че сме говорили за това преди и ти винаги ми даваш един и същи отговор. Я се разкарай. Снимам. Гледай. Нещо не е наред ли? Не. Имам работа. Защо не ми кажеш какво не е наред? Това, което направи там отвън, беше самозащита. Аз не защитавах себе си. Не съжалявам, че го направих. Просто вече ми стана навик да не ставам съучастник. Това прави репортажите по-слаби. За съжаление, този път го изпитах на собствения си гръб. Хубав гръб. Както ти казах, ти се опитваш да стоиш на страна. Намирам твоите илюзии за забавни. И аз също. Под дяволите! Уби го! Той е мъртъв, Джак! Той е мъртъв. Ти добре ли си? Нищо ми няма.
Иди да предупредиш останалите. Аз идвам след вас. Грег, видя ли нещо? Тъкмо налетяхме на трима от техните. Ей, ако спиш по време на работа, ще те уволня. Под дяволите. Много мило от негова страна, че ни допусна вътре. Какво искате от нас? Искаме теб, господин Джак Мърфи. Да, ние знаем кой сте вие. Вие почти се превърнахте в герой. Не за нас, а за другите, които така се нуждаят от техните си герои. Нали? Безсяваме факта, че ще умра без да знам кой сте. Ние сме плъховете, господин Мърфи, просто плъховете. И това е всичко, което ви е необходимо да знаете. Някой ден, някой ще дойде и ще ви види сметката. Случва се понякога и моряците да напуснат кораба преди плъховете. Задръжте го жив! Какво става? Те са при залива. Трябват ни оръжие и амуниции. Те са там. О, това е прекрасно. Защо просто не се изпозастреляме сами и да им спестим неприятностите? Ти, Бетерика, ти искаш ли да си първи? Трябва да вземем оръжията, Джак. Правилно, Скот. Ела с мен. Не. Аз ще дойда. Добре. Брет, Нанси, изчакайте тук. Когато чуете стрелбата, опитайте се да стигнете до оръжията. Ясно ли е? Аз ще се промъкна над тях. През въздушната шахта? През шахтата. Дадено. Да го направим. Какво е това? Централният въздухопровод. Баща ми го е правил. Той води или до сервизната шахта, или направо в бойлера. Бих желал да си спомня кой за къде беше. Това е страхотна идея, Джак. Знаеш ли, много отдавна беше, когато съм си играл тук. Ние играехме тук като деца. Спомням си това. Побързай. Знаеш ли, един от тези отива в канализацията, мисля. Те могат ли да ни чуват, като си говорим? Не. Надявам се, че този не отива в бойлера. Може да стане много задушевно. Какво? Мразя да чакам. Те идват. Спри, идиот, ще ни унищожиш. Брат, спри, той е прав. Съжалявам. Къде по дяволите е Джак? По дяволите. Къде по дяволите сме? Загубихме се. Чудесно. Дай ми секунда, моля те. Не ми е нужно да ругаеш за всичко. Къде отиваш? Се, някой трябва да се реши. Добре, съжалявам. Не, ти не съжаляваш. Добре де, ако преди не съм, сега съжалявам. Аз отивам. Кой ще дойде с мен? Джак каза да изчакаме. По дяволите. Не. Скот, отвори и ме прикривай. Хе, ти ще унищожиш всичките. Отвори вратата. Отвори я. Отвори я. Сега, сега. Oh, my God.
дяволите, да вървим. Оръжията! По дяволите оръжията! Ние трябва да се измъкнем от тук. И как предлагаш да го направим? Да се споразумеем всех. Виж какво ги интересува. Ние ли им трябваме или зданието? За една купчина тук ли не се струва да се умре? Ти не разбираш. Да, аз не разбирам. Вие искате да се правите на герои. Искаш да умреш новините от 11 часа. Е, добре, аз обаче не искам. Аз просто искам да се живее. Мисля да им дадем сградата. Толкова елементарно ми се струва. Няма нищо по-просто от това. Аз ще им дам оръжията. Това, което не мога да видя, няма да ме нарани, нали така? Спри го, Джак! Се махаме от тук. Трябват ми още мъже и оръжие. Ще се страшаваме. Ние ги подценихме. Те са въоръжени така добре, както и ние. Моите хора вече се умориха от това. Върни се и се приготви за последното нападение. Но изчаквай, докато ти дам паролата. Има нещо, което искам да опитам първо. Добре. Как изглеждам? Добре. Записвай. Аз съм Опал Бранд от MTV. Предавам ви от вътрешността на фабриката на Мърфи, където Джак Мърфи и малка група от негови последователи са се барикадирали и дават постоянен отпор на атаките на бандата на плъховете. Ако на някой се удаде да чуе и види този запис, то нека да знае, че Джак Мърфи е герой. Той притежава всички качества на куп. Той е нежен и строг. Защо правиш това? Не знам. Искам да се прибирам вкъщи, Джак. Ако бих могъл... Думата ако е за мечтателите. Къде е Джак? Като в мечтите, нали? И какво ще се случи после? Не знам. Ти какво искаш да правиш? Мисля, че съм свързана с теб. Добре. Тогава трябва да измислим нещо друго. Няма да можем да ги отблъскваме вечно. Трябва да ги надхитрим по някакъв начин. Имаш нещо предвид ли? Може би ако... Виж! What's your name, honey? Как се казваш, сладурче?
Това е клопка! Успокой се, момче, просто се успокой. Вие няма да застреляте един офицер по време на служба, нали, мистер Мърфи? А може и да го направя. Кои сте вие, подяволите? Откъде знаете името ми? Казва съм Арбакъл, заместник шеф. Сега ще предадете ли оръжието си на сержант Бърз? Или ще трябва да използвам моето, за да ви пробия по още една дупка в главата? Влизайте. А ти остани тук, сладурче. Не се притеснявай. Ще ти го върнем обратно. Какво става? Това отсреща бяха тухлини магазини, а онези там бяха жилищни сгради. Добре дошъл в Нютаун. Проект за подобряване на града. Всеки сектор, всяко ниво се подновяват. Чисто новичък. Къде са хората? Ще му дойде времето. Някои ще се върнат. Action! Веднъж съм се срещал с баща ти, Джак. Той можеше да се присъедини към нас, но предпочете да движи нещата си сам. И ти правиш същата грешка. Разбрах, че си впечатлен от Нютаун. Да, макар че не ми е ясна целта. Обновяване на града. Реконструкция, възкресение, ако искаш. Обществото залинява извън това, което може да бъде контролирано. Ние ще съживим хората. Ние имаме от години информация за хората, които едва дишат. Можем да разчистим нежелателните. Като мен? Не, ти не, Джек. Ти сега си герой. Не е хубаво да си убиват героите. Не желая да ти убивам. Става ли ти ясно, Джек? Нов град и всеки си има своя задача. Това е ново начало. И кое ще пречи на бандите да атакуват всичко това? Няма да нападат. Плъховете работят за мен. Аз им дадох от ходните канали, които точно тук, под главната улица. Хитро, нали? Най-гадната банда се крие точно под сградата на полицията. Разбираш ли, за да си осигуря властта, която ми е нужна, аз трябваше да създам стресова ситуация в града. А след като всичко свърши, кое ще възпре плъховете да те убият? Те ще бъдат унищожени, след като изпълнят предназначението си. Ти си луд, Фелкър. Това никога няма да стане. Какво ще се получи, когато пресата разбере, когато хората научат? Никой няма да научи. Ние контролираме пресата. Не заграваш ли? Ние притежаваме всичко. Можеш да се присъединиш към мен. Ще те включа в моя отбор. Мога да ти дам всичко, което искаш. Пари, власт. Арестуван ли съм? Технически не. Повечето хора, които заключвам, правят ти услуга. Предпочитам да си вървя. Ще те закарам обратно сутринта.
Помисли върху думите ми, Джак. Давам ти 24 часа. 24. След това. Е, няма да реша в момента след това. Не гледай така печално, Джак. Печално ли? Не. Току-що открих това, което търсих. Надявам се. Наистина. Нанси! О, Боже мой! Съжалявам, Нанси. Мръсен кучи син. Искам много добре да видиш всичко това. Ти си болен, бе. Да, така е. Ти ме разболя. Джак, слава Богу, жив си. Помислих, че са те убили, Джак. Те всички са мъртви. Знам. Безмислено е. Кое? Вината е моя. Толкова съжалявам. Не си виновен ти.
Напротив. Мое. Всичко ще се оправи. Те се върнаха. Значи дойде момента. Ще свърши ли работа? Не забравяй, че планът е мой. Те са се измъкнали. Мърфи и репортерката. Да свършваме вече. Защо си направил това, идиот такъв? Не е голяма загуба. Той беше готов да се присъедини към нас. Всичко свърши. Моите момчета ще празнуват тази вечер. Присъединете се към моята минута мълчание в чест на Джак Мърфи, героят. Един рицар в тези мрачни и несигурни времена. Всеки е някакъв герой. Само мигни и ще ти пръсна шибания мозък. Ти трябваше да си умрял? Да, ама не. Къде е Фелкър? В дупката. Канал. Точно където му е мястото. Въобще и не си помисля за това. Дай ми белезниците си. Служи ги. Побързай! На волана! Дай ми ключовете си. Не ходи никъде. Не ми пука. Всичко, което ме интересува, е моята част от паницата. Аз изпълних моята част от сделката. Това не включваше убийството на Мърф. Мъртвите мъченици се погребват много трудно. Не ми трябва град пълен с мърфовци. Фелкър, ти контролираш пресата. Ще уредиш нещо. Не съм виновен, че този идиот се взриви сам. Трябваше да го очистя, но нямах възможност. Искаш ли да опиташ отново? Мърфи? Мислех, че си умрял. Напоследък, май е модерно да си мислите така за мен. А сега, джентълмени, ако желаете да ми направите една услуга, дайте си оръжията. Що за игричка разиграваш сега, Мърфи? Мъквай, Фелкър, ти си имаше своя шанс. Трябваше да ви застрелям и двамата. Така ли? Защо не го направи? Не ми е в сила. Да кажа ли на приятелчето ти тук какво ми каза? Какво ти е казал? Според Фелкър, ти и твоята банда сте предвидени за унищожаване. Фел, какви си ги разправил на този пич тука? Не можах да му кажа всичко. Няма плъхове, Мърфи. Няма. Какво имаш предвид? Ние бяхме внедрени като специалисти. Повечето от нас са полицаи, бивши полицаи. Този град се превърна в град без изход. И ние станахме доброволци.
Фелкър не би могъл да ни убие. Той не би тръгнал срещу собствените си братя. Това е истината, Джак. Това е лудост! Полицаите не убиват невинни хора. Не, ние не сме убивали. Но правихме необходимото, когато беше необходимо. Кое е необходимо да убиете четирима от моите приятели? Мърфи, ти ги уби. Хвърли оръжието. Хвърли го! Хвърли го! Само гръмни и главата му ще пребойди са тази стена. Застреляй го! Не мърдайте! Ти пък какво правиш тук, подяволите? Спасявам ти задника. Подяволите! Хайде! Хайде! Какво правиш? Лъквай, Фелкър! Тази битка си е изцяло моя. Ще започваме ли? Джак! Стой на страна, наблюдавай, Фелкър. Хайде! Аз ще го последвам. А ти какво правиш? Аз идвам с теб. Не мога да ти позволя това. Подяволите, Джак, достатъчно сме се замесили. Освен това, за нищо на света няма да пропусна най-жестоката история, която е виждал този град. Значи за теб всичко това е само история. Ти няма да дойдеш с мен, не си ми нужна. Джак, не съм довършила. Би ли почакал? Дяволите, казах ти да чакаш. Това е и моя битка. Погледни, ето го идва. Фелкър! Мъртъв. Там! Там!
От дяволите! Той настрани. Свърши се, Фелкър! Никога няма да съм отгоре, Мърфи. Зависи от теб. Фелкър! Не се бой, Джак. Още съм си тук. Нещата могат да бъдат различни, Джак. Не, не са. Ти не можеш да продължаваш да се бориш срещу системата. Мога да те убия веднага. Все още има шанс, Джак. Ако работим заедно, ще бъдем побеждаващ отбор. Играта свърши, Фелкър. Тогава да я довършим. Това достатъчно добра история ли е? Да, но бих могла да дам по-хубав край. И какво ще стане сега? Не знам. Това си е твоя история. Изглежда съм се влюбила в теб. Каквото и да става, ще бъде добре. Млъквай, Джак.
Каква шибана бъркотия? Знаех си, че Фелкър няма да може да се справи. Ще трябва да доведа момчетата си долу. Чудесно, аз ще се обадя на губернатора. Thank you.